Къде живее колективната памет? Сходна ли е човешката памет с тази на обществото? Защо белтъците са важни? Днес изкочиха тези въпроси, докато разговаряме по темата за колективна памет на цяло с Стоян Ставро и Мина Христова. Естествено, тъй като това е Vox Nihili, накрая Стоян приключи цялата история с това какво е скупило бойните изкуства в Япония. Приятно гледане. Еми това беше. Толкова. Айде, преди почнем разговор, ако искате, все пак си набележим няколко точки, по които искаме да минем. Сега това, което ти пуснах и на тебе, нали, сега, поне на мене в главата ми е полезно да фанаме да изследваме, нали, какво представлява всъщност колективна памет. В смисъл, къде се колективизира тази памет, в какво я носи. Много ми хареса въпроса, къде живее. Точно, да. Беше страхотен въпрос. И съответно, нали, да дадем някакви конкретни примери. Според мен е интересно да говорим също и за политически аспект на цялото нещо. Нали, по какъв начин се променя историята през променянето на наратива, който хората помнят. Защото, нали, то не всички могат да са очевидци на нещо. Нали, по какъв начин се, нали, остават неща в учебници, през паметници, през различни, нали, наративи, които са от държавата. Мен това ми е интересно. Сега не знам на вас какво ви е интересно в цялото нещо. Това е яко начало за темата, между другото. Аз даже веднага се сещам как можем, понеже смеси две неща и направо вече можем да правим разликите между типовете памети. Като попита къде живее паметта, това е супер интересен въпрос, защото сега, колективната памет е теоретизирана за винаги. Това е малко като да питаш какво значи култура. Нали? Много сложно ще намериш едно единствено обяснение, което да е задоволително за всички. Настоян, това ще му е любимото. Щом не мога да намериш едно обяснение, той живее в тия неща. Обаче пък с колективната памет и особено паметта, нали? Ако започнем от памет специфично, тя има така иерархизация, нека да го кажем. Имаме индивидуална памет най-общо. Да. Това, вече започнахме, явно вече започнахме. А що трябваше да изчакам ли? Не, вече започнахме. Това се случва, да. Ето това се случва. Много дидактично започна и много правилно. Започваме концентрирано, да, защото се разпиляхме преди разговора. Значи имаме въпросната памет, която живее у човека. Това е тази, която е свързана с неговите непосредствени спомени. След което имаме едно колективистично ниво, в което това е, може да се нарече комуникативна памет. И Алайд Асман и Ян Асман са коментирали точно това нещо. Ян Асман обаче пък най-харесва културната памет. Това е нещо, с което той се занимава. И сега, разликата между последните две е най-вече в това, че комуникативната памет, всъщност това е вече онзи етап от паметта, в която имаш моите спомени с вашите спомени и са придобили някаква по-обща тема, т.е. ние споделяме някакви неща. Комуникирайки с други хора, те обрастват с други спомени, които ние добавяме и казваме, а да, може би, и всъщност това става част от нашия наратив, след което отпадат едни други неща и така в комуникацията става една комуникативна памет, ето така. Но въпросът с културната памет или тази, която е политическа или национална памет, както можем по-късно ще говорим, там въпросът е в това, че всъщност нямаш жив очевидец на нещото. Тоест там, където тази памет, институционализираната в архивите, в учебниците по история, ако щеш, там трябва да е минал един 80 до 100 годишен период, в който нямаш вече живи очевидци. И това отделя унази живата памет, която все още може да търпи промени, конституира се някъде в обществените договорки. И стигаш до момента, в който вече имаш политически интереси към нея, имаш определени интереси от групи и така нататък, които слагат своя отпечатък и селективизират нататък. А историята, форма на памет ли е всъщност? Историята, учебника по история, това тази мъртва в общи линии памет. Това ли е политическата памет всъщност? Каква е? Да, в тази така подредена система от различни видове памет, историята като предмет, нали, като нещо, което се преподава и то на хора, които обикновено нямат никакъв интерес към нея, но трябва да я учат и най-накрая да се явяват на много сериозни изпити с всякакви дати и прочие, нали, защото там е една много сериозна фактология, но тя е подредена по определени наративи, нали, и те винаги имат някакъв извод накрая, има поука, морал, така се каже, съчете накрая. Всъщност това как се вписва в тези видове различни истории, т.е. памети, които ти сподели? Сега, това вече, особено с учебниците по история и историята, която е свръхинституционализирана, каквато е тази, която влиза в образователната система, там вече нещата, нали, са ясни. Да, това е всъщност официалната версия, която ние трябва да учим като продукт на тази държава. Памета.
Да. Или нещо. С главно сега, да, точно така. Това е тази памет, която обаче не е памет по смисъл, човешкия смисъл, който ние ще вложим и когато говорим за памет. Това вече е официализирана история. Нали, тя е била памет, след което е била селектирана, след което е преминала през множество системи, минали сме през идеологически режими, с които тя е украсена все още включително. Ние по много големи въпроси в нашата история всъщност не сме достигнали консенсус. И имаме чудесно национално митообразуване. И имаме, стигнали сме, нали, до едно възраждане, в което сме установили кои са нашите герои. И толкова. Обаче след което какво се случва, когато стигнем до комунизма? Ние всъщност нямаме голям и малък разказ. Тоест имаме по-скоро голям и малък разказ, но нямаме, имаме син и червен разказ. И горе-долу това е, но всъщност нямаме... това ми напомня, една от най-близките ми приятелки правеше изследване в Словакия, точно по повод паметта за комунизма и как всъщност обществото там е тотално вече преодоляло момента с комунизма. Всъщност те живеят вече нататък. Ясно е, да, политиците са се извинили, поели са вината, имаш конкретни институти, които изследват тази памет, но хората тотално не ги касани. 33 години, аз съм точно 90-та година родена, ние все още го оговаряме това нещо. Нали, все още се чудим, ама това добро ли е било или е лошо, сега как да го разкажем на децата, да го разказваме ли? Всичките тези неща. Така че, да, действително, историята, която влиза в учебника е... нека да отдалечим, е да, нека да отдалечим от паметта, защото не е точно това. Така защото тя има предназначение заради това ли? Ами, основно да. Тя освен това всъщност е подчинена на нашия национален мит. Всъщност тя е подчинена на това, което искаме да нашите деца да знаят. Ние сме образували своите златни векове, така наречени, нали, имаме такива в средновековието, имаме след което във възраждането, имаме включително и, нали, вече и към края и с освобождението, но имаме такива ядра, нали, всъщност около които всяко дете може да каже 2-3 думи, нали, още взето да знае защо е горд, че е българин. Нали, а може пък и да не знае 2-3 думи, но пък знае защо, нали, смисъл, ето тук, защото Левски се е борил за освобождението, затова съм горд. Нали, сега вече дали е изпразено това от смисъл и етикетизирано, е съвсем друг елемент. Да, интересно е, че има много хора, които са гордеят, че са българчета, но да се гордеят, че си българин е много по-рядко. Между другото, да, инфантилизацията на това нещо е страшно интересно. Да. Аз също съм го забелязала. И особено и когато става за деца, това е абсолютно задължителен дискурс. Да. Нали, смисъл, тези малки българчета, които се гордеят, нали. Това е нещо много интересно, между другото, което казваш, защото всъщност пък ние не успяваме по някакъв начин да направим така, че да се гордеем заради неща, които постигаме в реалния си житейски път. Нали? Затова пък лежи, нали, татуираме си Левски, казваме аз, защото съм син на Левски. Нали, иначе се смеем на македонците, че са синове на Александър Велики, ама те го вярват, че генетично. Пък българите тук си казват, ето аз съм син на майка България, на Левски, чертаем една 1300 години България. Стара прочие абстрактности, да. Така, да, точно така, на природа. Имаме 1300 години България, демек, нали, ако се замислим реално, ние в такъв случай генетично ли свързваме Хан Аспарух с сегашните българи, защото може би това означава, ако имаме толкова непрекъсната пък историческа линия. То, нали, има една такава критика към точно тая политически ориентирана история, че всъщност не има твърде много настояще. Нали, тя изпълнява някакви, така се каже, текущи политически програми, нали, в рамките на настоящето. И миналото наистина е така фризирано, гримирано, подредено, подбрано, че всъщност, нали, то действително е част, идеята му е да е част от настоящето, не е идеята, нали, да бъде памет за някакво минало. То е по-скоро програмно, грубо казано. Нали, тая идеология, която, нали, много хора, които се занимават с философия на историята, нали, всъщност виждат в големите наративи, големите разкази за това какво е, примерно, била Втората световна война. Нали. Нали, има още от кое време, нали, каза, че победителите пишат историята. Тоест, нали, има една памет, която е привилегирована обикновено, но аз бих казал, че даже най-привилегировано е настоящето. Нали, не толкова някой, който е оцелял. Нали, той може да е умрял пак, но той, който е оцелял в момента е на позиция, в която може да пише история, реално той е този, който е победил в крайна сметка в този разказ. Така че от една страна виждам, че има такъв елемент, нали, че настоящето се намесва много сериозно през историята в паметта и всъщност се пише някаква програма. От друга страна обаче наблюдавам как в сегашно то време, нали, хората съвсем не ги интересува история. Не, има може би някаква част от хората, които ги интересуват, но има една друга, които са тотално
така как да кажа, примерно никой не съм, аз, да речем, съм влизал, колко пъти съм влизал в архиви, много рядко, ти колко пъти си влизал в архиви, нали, където би могъл да видиш, нали, някакси да се докоснеш до нещо автентично, може, някакъв документ, защото историята, да, освен през живата памет, остава някакви следи, и ти примерно можеш да се докоснеш, нали, както много хора, нали, не Индиана Джонс и така нататък, нали, които вече се докосват много далече в историята, тя прави историята. Тоест, много хора, които не са Индиана Джонс. Да, и колко пъти сме влизали в архиви? Едно време това е било, според мен, много по-често посещавано място, като Чили. Мен така естро, може и да се... Да нямам памет за това време. Може и да се... греша. Но ми се струва, че има двете неща. От една страна, пълна злоупотреба с паметта, превръщането в една история, която е по-скоро идеологическа пропаганда в настоящ. От друга страна, зачертване изцяло и казва, не ме интересува история, дай да гледам бъдещето. Ние в момента, като общества, сме натоварени с страшно много бъдеще. Ние не, непрекъснато гледаме какво ще се случи, нали, във всякакви скали напред, във всякакви стъпки, включително сега екологическите проблеми, които, нали, ориентират към бъдеще. Тоест, изведнъж, нали, паметта, нали, и миналото, хай така да кажеш, от паметта, според мен, би трябвало да се свърза с миналото. Някакси така е нормално. А всъщност в паметта има най-много настояще и много често бъдеще, включително през тезата, че, нали, трябва да помним история, за да не я повтаряме, т.е. заради бъдещето. Нали, т.е. някакси, освен че се инструментализира и се маргинализира миналото, а съответно и пада силата на паметта като нещо, което е фактор в нашето общество, само по себе си, автентично. Не знам това. Мое наблюдение, тъй като аз съм наистина специалист, дали има дали как реагираш ти на това? Точно ми подхвърли едни 2-3 реплики, да, за които много бих искала да се върна. Чудесно, според, да, мен си напълно прав, в интерес на истината. Има нещо много любопитно при паметта. Паметта е много силно оръжие. Нали? Ще го заложа сега и ще го развия, да, след малко. Обаче това, което си мислех, докато казваше, да, факт е, всъщност в момента, в който умрат последните живи носители на една памет, тя започва да бъде осмислена обществено, институционално, ретроактивно. Тоест, ние сега захващаме този спомен за, ако щеш, Хирошима. И ние ще надпишем на него какво точно ние трябва да кажем. Нали, по сходен начин, всъщност, Хирошима, нали, и Япония базира своята поствоенна история на факта, че те са оцелели нещо такова, и всъщност те са носители на пълния мир. И те носят марката на нацията, която е преживяла атомна бомба. Всъщност никоя друга нация не носи точно този отпечатък, както и поствоенна Германия, между другото, е изконно свързана с Аушвиц, в интерес на истината, и с точно тази история. И тук правя само едно кратко отклонение, няма да забравя 2012 година. Бях на... не помня вече, някакво обучение, така или иначе, в Момчиловци, бяха докарали от не знам къде някакви германци. И едно много симпатично момиче, малко по-голямо от мене, излизаме нещо да пушим отстрани, нали, крием се общо взето плюс-минус в този както даден трябва, момент. Да, разбира се. И тя ме поглежда и казва: ти мислиш ли лошо за мен? И, нали, на мен се стори много странен въпрос това. Нали? Казвам, в какъв смисъл? Аз те виждам буквално току-що. Казва ми, не, то заради Германия, нали, заради това, което сме направили. И ето на мен за първи път в 22 годишния ми до тогава живот, нали, ми просветна, че всъщност едни хора носят една брутална травма през поколение обаче и са травматизирани на базата, нали, на нещо, което се е случило. Затова пък обаче действително всъщност скрутинизацията на немската политика извън икономиката винаги изконно ще бъде свързана с това нещо. С извинението на Вили Бранд към Полша, с всичките тези, това са точно пък местата на памет, както Нора го нарича, и сега ще се хвърля към архивите, но това са местата на памет. То може да е снимка, може да е събитие, може да е музей, архив, каквото и да е. Но всъщност тази снимка на Вили Бранд коленичил там направи нещо много, много важно, нали? Всъщност маркира reconciliation, нали? Тоест ние достигаме един мир, едно помиряване. И ето ти защо всъщност това е едно огромно оръжие. Защото паметта, особено от гледна точка на жертвите, имах много любопитен терен така в западните покрайнини, западните български покрайнини, така наречени, където когато изследвах всъщност тяхната история, открих един отпаднал спомен, според мен, в моите изследвания, за тяхната лична история. Имало едно опожаряване на Босилеград, което обаче след много време, въпреки че съм го изследвала много време и след като бях много близка до хората, нали, това са... Сега тук има много-много въпросителни, на които бързо ще ги очертая след мъничко, за да ви кажа защо смятам, че не е била скрита тази история от мен и какво протече като разговор между мен и колеги историци.
Понеже аз казвам, ама то се оказа, че те имат спомена. Точно беше излязъл на Йордан Захариев. Има фототипен албум с снимки негови оригинални, които бяха открити и преиздадени от музея в Кюстендил. Изключително издание, нали, прекрасно, и всъщност има снимки на опожарения Босилеград. Никога не съм го знала това. Нали, защото то няма и такава кохерентна история, нали, на самия Босилеград, за да разказва така или иначе за града като такъв, като история. И в крайна сметка аз попадам, нали, на този спомен. И моята теза, нали, с която излиза маза в крайна сметка, е, че всъщност този спомен е селективно отпаднал от паметта. Забравен. Точно така. Сега, при тези случаи, когато паметта все още е в комуникативна някаква ситуация, има възможност да се автоцензурира. Тоест, ако, нали, предвид, че тези хора са попаднали в един момент в рамките на сръбската държава, на Кралство Югославия, на Югославия и така нататък, всъщност за тях е било не добре, нали, общностно и житейски и личностно, не е било добре да пазят този спомен и да го предават през поколенията. Защото той всъщност, нали, като кажеш, дойдоха сърбите, еди какви си, и изгориха на баба ти къщата, убиха този и този. Създава противопоставяне. Точно така. Това създава у младите хора, особено докато са в една по-реактивна възраст, създава усещането за ние сега тази система трябва да я махнем. Тя, освен че ни е смазала, е продължила да ни смазва много дълго време и така нататък, и съответно те ще търсят репарации. Това е с турското робство и го присъствие. Да. Така, нека да се скътата. Прощавай само още малко да кажа и ще... може би това да го вкараме като тема, но въпросът ми беше в това, че, нали, колегите историци казаха, те не са ти го разказвали просто. В смисъл, не са искали с теб да го споделят. Аз не намерих причина за това нещо, защото първо, чисто властовите взаимоотношения между мъже и жени на терен са доста различни. В смисъл, една жена е теоретично глупава и теоретично неопасна. Нали, особено в едно общество, което е доста патриархално и доста... Сърбия имаш предвид. Да, това е, да. Говорим за много малки общности. Говорим за под 3000 човека в град, село, което е маргинализирано, изоставено извън на инфраструктурата на Сърбия и на България включително. И всъщност, нали, там жените основно работят в администрация като учителки или пък са домакини. Нали, горе-долу това е, нали, обозримия небосклон, политическите роли се иземат, разбира се, от мъже и така нататък. Тоест една жена, нали, случвало ми се да бъда на една маса с агенти, но не съм била преценена като нещо, нали, много-много страшно от техните служби и така. Та въпросът ми е следния. Тогава, стигайки до това опожаряване и до историята за Коста Печанац, нали, започвам да откривам аз ретроактивно, нали, какво се е случило. Всъщност, нали, с помощта на един от историците в Кюстендилския музей, с родолюбиви българи от този край, те, всъщност самите българи, попадат на изоставено гробище, започват да възстановяват историята и всъщност тя е репредставена, чакайте, че не можах да сета дума. Не, върната е наново в паметта. Тоест към 2016-17 година отново е върната, само че от... Реинтродуцираната. Защото за това се сетих и не исках да го кажа. Но въпросът беше, че всъщност през интелектуалци и през политически елит, това парче, което е много против, смисъл, създава доста голямо противоборство вътре в общността, е отново хвърлено в паметта на обществото, макар че то не го помни вече, защото техните прадядовци и прабаби са решили, че това е ненужно. По сходен начин, по който в един момент, нали, е отслабнал разказа за България. Нали, старото поколение е казало, ние умряхме с очи отворени към България, но след това поколенията, които са отраснали в реална Югославия, всъщност са започнали да поспират този разказ, поради което има млади хора, дето сега нямат идея. Седнах, вика, да чета в Уикипедия и се оказа, че всъщност България е доста велика държава. Има с какво да се гордея. Нали, има деца или млади хора, които нямат идея защо са българи, също така. Това е някакъв конформизъм на паметта, политически. Ами, така е, да, но то е с идеята за опазване на индивида и неговото икономическо. Сега, разбирате, както и в момента, нали, смисъл, това с млякото и яйцата по принцип травматизира доста хора, нали? По сходен начин и тогава, нали, всяка възможност всъщност да бъдеш смачкан и репресиран от режим, който действително има от такива моменти, особено в годините преди, но и след 44-та до към 52-та-3-та година границата е била много така репресирана, нека наистина да го кажем, след което, нали, все пак, понеже граница е милитаризирана, имаш много агенти и т.т. То отплеснах се, въпросът е, че ето това е едно много силно оръжие, с което можеш да отново да комуникираш историята и всъщност да изискваш определени резултати. Така се създава един определен
едно определено състояние в това малцинство, което е Москович и го нарича, гениален социолог, много го харесвам, той го нарича малцинството жертва. В което се изгражда паметта, и тук не иде реч ние да ги съжалиме, но иде реч това малцинство, българското в Сърбия, може да използва в такъв случай тази памет да иска ретроактивни репарации за преживените ужаси. Тоест, започвайки от тази история, която току-що се е възпоменила, ние се връщаме към цялата проблематизация на между балканските, на Първата световна, на Ньои и така нататък, и всъщност натрупваме този страшно травматичен наратив памет. Хвърляме го към България и казваме, вие ни изоставихте в един момент, нали? Защото пада желязна завеса и България ги изоставят, те така го и възприемат. До момента в наратива им точно по този начин звучи. Но и Сърбия, която съвсем целенасочено според тях, пък се опитва да ги замъкне в най-дълбокото дъно на света. Тоест, те всички искат репарации. Точно могат така. Да искат и това репарации. Е почти всяка общност, която е жертва, нали? На много голям травматизъм. В смисъл, университетите в САЩ, нали, си имат квота. Не само, доколкото знаем, нали, в Холивуд има така квота. И навсякъде. Аз само, тъй като ще го изпуснем като да. Нещо, а мисля, че беше полезен примера, който ти даде за Хирошима конкретно. Тъй като това, което ние там описваме, че е минало вече доста време, нали, това говориме вече, ние 80 години почти са минали. И теоретично сега е момента, в който точно тази памет си отива. Но те точно там са възприели този прием. Това, като бях ти писал даже малко преди разговора ни за така наречените там хибакуса. С Стоян сме си говорили за тях. Тоест, там те правят друго начинание, което някакси да не позволи точно тази промяна от политическата воля, съответно, на държавата, за да се... видоизмени по някакъв начин спомена в историята, или там където и да е репрезентиран, а да има все пак тази как се води? Нали, вертикална трансмисия ли е смисъл, където нали, да имаш от човек към човек, нали, да остане в разговора. Като нали, идеята на тези на тези хора, които се наричат хибакуса, тези, които са свидетели практически, е, че те могат да разкажат за ужаса, който е бил на ядрения взрив. Нали, те са оцелелите от това нещо. Но те имат идеята и съответно в момента начинанието, нали, да прехвърлят тези наративи към други хора, които да са така, да се каже, нали, те да са знаменосците, едва ли не, на съответно на този наратив. Тоест да не умре с тях, а друг да се ангажира да поеме бремето, така че той да го разказва нататък. Нали? Което може не е най-ефективното нещо на света в информационната, нали, ера в момента. Но звучи като нещо много специфично и което само японци биха направили, by the way. Тоест, това не е ли начин, по който именно да се държи баланса между това, което може да се опитва да е желанието на държавата? И нали, в някакъв смисъл по този начин се държи все пак и този тип натиск и прочее, което може да е от ето, примерно, в момента трябва да ям, трябва да занимавам с неща, нали, трябва да си изплатя вноските на апартамента и така нататък, нали, сега какво ще се занимавам с ядрени зривове неща и така нататък. Тоест, по някакъв начин това изолира, успява по някакъв начин да запази този наратив. Е ли е това по този начин? За мен е трудно да кажа дали е възможно. Сега няколко неща минават през главата по този повод конкретно. Първото, което е, че така ставаш носител на памета по смисъла на архивния източник. Нали, това, което говорихме предходно. Тоест, имаш достъп до оригинална информация, ти не можеш да я промениш, нали, защото си носител на някакъв оригинал, нали? И така даваш някаква трансмисия, не може да се промени този спомен обществено. Той е много. Това, което си мисля, е всъщност, че според мен много трудно би бил променен този спомен, или най-малкото би преминал някакви кардинални граници изобщо в наратива. В смисъл, така или иначе, ракурсът е този. Аз съмнявам, че може да бъде препрочетена тази история. Само, че тук мисля, че има една малка разлика. Нали, ние теоретично говорих и за наратив, нали, ако е наратив, ние може да го напишем. То може да е книга, нали, то може да е пиеса, може да е на брой неща. Нали. В смисъл, то е описуемо. Но мисля, че разликата, която имаш в момента, в който
А това го дадеш като задължение, отговорност и нали, някаква житейска цел на, на някоя, че допълнително този наратив придобива и някаква доза душа, нали, придобива някаква емоция и съответно е, по, как, как да го кажем по най-прекия начин, влиза по-различно. Нали, съвсем различно е, когато хората наистина горят в нещо, нали, за, за някаква цел, нали, за някаква кауза. И друго е, като прочетеш в Уикипедия, е, тук е било гадно през 1432 година. В интересен съм, ти, да, това, което споменаваш, е доста любопитно сега, докато, докато го изговаряше. Сетих се за средновековните бардове и тия разказвачи на приказки, всъщност, които съществуват. Интересно е, тогава в много голяма степен не е имал писмен, писмен наратив за това всъщност какво точно разказват тези хора, така че те са добавили и много в пътя. Сега предвид, че се разказва това нещо, да, факт е, че оставя първо твърдия наратив, но да, действително живия носител прави така, че дори и безписмените и дори и тези, които няма достъп до тази информация, да могат да се досегнат до нея. Това е любопитен експеримент за мен конкретно. Въпреки всичко, това е институционализирана памет по смисъла на това, че наистина няма жив носител. В смисъл, каквото и да е друго, което да не, да не е човешко същество, оригинален носител, то вече е извън, извън човека, извън реалната емоция, извън реалното нещо, така да го кажем, изтръгнато от контекста. Ние можем да препредаваме и да преемпатизираме върху дадена ситуация, но сега истината е, че да речем новите поколения, особено пък с модерните технологии, с модерните технологии се отварят шансове всъщност да запълним разни дупки в паметта. Тоест и възможности всъщност за транслитериране на паметта през поколения. И въпреки всичко, имаме тази проблематизация на хората да пак да злоупотребяват с нея и да минава по различен начин. Това е малко като с кенотафите и паметниците, нали, които можем да намерим изоставени някъде. И понеже му и стрит надпис, аз ще кажа, е добре, това пък ще е на войник от Първата световна война, понеже е тук на границата, никакво друго да е. Да. Да. Аз точно това исках да, да спомена, че всъщност аз не бих разчитал много изобщо на паметта, като знам, нали, нейната индивидуална, така да се каже, генетична връзка с нашия мозък, човешкия мозък. Нали? Хората, които се занимават с памет, са сигурни, че паметта не е нещо трайно. Тя винаги е различна. Колко път си спомним, толкова път я променяме, нали? Така ще кажат когнитивните специалисти. Така че паметта е нещо супер динамично според мене и то е абсолютно непостижимо да търсим истина в паметта. Тоест, за мен е памет и истина са абсолютно непостижими като равенство между тях. Нали? Паметта винаги е някаква динамична интерпретация. Да. Нещо, което се е случило като фактологичност. Паметта не е това. Паметта е някаква лична интерпретация, индивидуална, която се променя всеки път, когато се спомним за нея, в зависимост от контекста, в който се спомняме. Ако се го спомняме в героично-националистически, по един начин. Ако спомняме в някакъв друг концлагер, да речем, ще е по-различна. И ние винаги ще я променяме. Тоест, паметта няма как да бъде уловена от каквото и да било. От бард ли ще, от писмени знаци, от архиви ли ще, от паметник ли ще, от музей ли ще. И аз това много ми е интересно. Проявявам особен така, макар че не по-скоро не професионален интерес, именно към тези места, за които ми наказва. В смисъл, местата на памет. Нали? Тоест, местата, където аз мога някакси все пак да, да претендирам за някаква обективност на паметта. Тоест, снимал съм в... Фанал съм в крачка. Ето това е паметта. Нали? В архивите. Ето това нещо го е написал Фердинанд. Ето това е. Какво друго е? Ето това е, нали? Архиви. Или пък да кажем, ето той е свидетеля, бе. Той е, ето вижте му раната, това е от Хирошима. Нали? Ето вие. Другото нещо в музея, което ми е много, също изключително любопитно пространство, което вижте как избягва миналото, защото има вече музеи на бъдещето. Което е много любопитен такъв оксиморон. Нали? Също ние помним повече, според мен, наистина през наративите, които толкова много чертаем нещо, от ние работим с това. Запомним повече бъдещето, отколкото миналото. Иначе имаме повече нужда от памет за бъдещето, отколкото за миналото. Но както и да е, музеите също едно такова място, което се претендира за обективност. И особено провалил се такъв претендент са паметниците, които ги рисуваме тук всеки път, нали? И след това някой отговаря за хулиганство или после ги трият или какво беше така. Или го слагат на парко място също, между другото имаме така и такъв е на Левски гробното място, нали? Сега сложих един кенотаф. Кенотаф, да. Аз си представях тези паметници големите. Ама то пак паметник място. Да, пак е малко. Да. Дори да е малък, да, паметника, но те грандиозни паметници, сега, нали, покрай къде беше в Украина, ли? В Украина махнаха руските паметници, така. Тоест, нали, има някакви места, топоси, в които ние можем да кажем, че паметта е произвела някакъв обективен
продукт. Uh-huh. И ние можем да отидем там и да се пипнем, да бръкнем в раната като това неверни и да кажем, я да видим. И ме е много любопитно как всеки един от тях се проваля по различен начин. Тоест, нали, във всички случаи, нали, ние не успяваме да открием миналото, а даваме глас, така да скажем, една настояща интерпретация на нещо, което също в настоящето. Mm-hmm. Защото няма нищо, което наистина можем да бръкнем и да извадим в, и да отидем там в миналото и да направим нещо. Mm-hmm. Дори ние да сме, както ти казваш, свидетели живи на това, което се е случило, аз не мога да бръкна в собственото си минало, защото то вече не е мое. А онова, което помня за него, съм го променил 12 000 пъти сигурно. И то не съществува също така. Да, миналото е страна, която не съществува, както така. Да, няма как, нали, да имам памет за нещо, което не съществува и няма как да бъде пренесено. И сега, тук технологиите, разбира се, наши, ние живеем в технолотопизъм, век, ето го, нали, те си казват, а няма такова нещо, ние ще успеем всичко да запамим. Хора, които си, знаете, 24 часа от живота се записват, какво се е случило, те не си спомнят. Имаш един това са инфлуенсъри, между другото, ти чуеш. На тях така им се вика. Имаше един епизод на Black Mirror, нали, The Entire History of You, нали? Той, който също... брутален епизод. Да, брутален епизод, да. Ето, нали, това е такава една хиперпретенция, че аз всъщност ще запиша. Това е свидетелят с голямо са, като паметта с голямо път. Нали, аз ще запомня много малко, но, нали, технологии, че запомня вместо мене всичко, както и ти каза, нали, че, нали, можем да предаваме. Това според мен е пък тотална гавра. Това е някакъв нацизъм спрямо паметта. Защото паметта никой не може да функционира като запис. Нали, смисъл, още повече той запис е през очите на някой. Нали, той, който прави кадрите, нали, реално той управлява, нали, това, което виждаме. Той управлява и миналото един вид. Това е режисьора на миналото. Тоест няма как, а ние винаги ще записваме от гледна точка на някой. Нали, ние да претендираме, това показва колко субективна е паметта и че единственото лекарство за това, как казвам, е комуникацията. Единствено може да се споразумеем какво сме видяли. Нали? Но не можем да кажем какво сме видяли. Според мен това е голямата трагедия на, на историята, може би, па и на паметта, че тя никога не може, нали, да постигне някакъв консенсус и да стигне до факт, реален факт. Това, между другото, всеки човек, който е присъствал на среща с повече от себе си, нали, и е трябвало да пише... С повече от себе си? Да, да, чудесно описание. Не, защото аз понякога правя срещи сам със себе си, нали, което е съвсем друго, да. Спявки, нали. И след това е трябвало да напише примерно, нали, някакъв мейл, където да каже, ето какво изговорихме на срещата. Повечето хора са се сблъсквали, че, нали, въпреки всъщност, че всички са виждали едно и също преди 5 минути сме го говорили това нещо, винаги помнят има някаква... Помнят различни неща, да. Между другото, и двамата казахте нещо много любопитно. Ти каза обективна истина, а ти каза обективен... Факт, фактологичен. Да, обективен факт, мисля, че използва точно. И сега това, което ми прави впечатление, много исках да те прекъсна, добре, не го направих, моля ти се, поздравя. После имам едно нещо. И аз имам едно нещо. Така, това, което исках да кажа, е, че всъщност обективна истина няма такова понятие, защото няма. Просто не е възможно. Не можем да постигнем, нали, от това, кой точно ще ти напише историята и дали ще е твоя, тя пак не е обективна. И най-обективният човек на света пак няма да е обективен и никой институция няма да е обективна и така нататък. Та по повод паметниците и понеже каза... Че преди да скочи само натам, не съм съгласен. Това беше малко като излезе да се бием, нали, смисъл. Ето като отпред. Аз бих направил само следната корекция. Да? Мисъл, принципно съм съгласен с по-голямата част, нали, където няма кой да ти я декларира. Това значи, не значи, че я няма. В смисъл, тези неща в момента, в който вкараме хора в тях, очевидно, няма обективна истина, която някой да я декларира. Това значи, че няма обективна истина. В смисъл, ако си представяме, че имаме паноптикум... А кой е свидетелства в такъв случай? Не, то... Смисъл, на физически закон ли го играем? Тоест, сигурни сме, че мирише на малини, има вкус, ама понеже не сме го пробвали... Без значение дали има кой да го освидетелства, нали, смисъл, дали има свидетел, който е, нали, съзнателен и така нататък, нали, можем да кажем, че нещо се случва. Каквото и да е това нещо, то се случва. И ако има достъп до това случване, нали, което да е, представи си, религиозен, е нерелигиозен и така нататък, съответно има нещо, което се случва. Не мога да кажем, че ако няма свидетел, няма нищо. Защото то горе-долу на там отива нещата. Ма това не е ли случая с дървото и гората? Нали? Паднало ли е дървото, именно, ако ти не си бил там и не си го чул? Точно така паднало, да. Не е паднало. Хегел, примерно, ще каже, че всеки един тук факт... имаш философски проблем, аз не мога да се съглася така. То това ни е противопоставено с постоянно поражение на стотици епизоди. Хубавата историография, философска, в епистемологичен... Да, това ще бъде много драматично. Трагичен, нали... Мисля, тогава ще се избием. Нямах избор, освен да не го кажа. Аз, между другото,
да, и исках. За паметниците, кажи, моля, да. Да, тръгнах за паметниците да говоря, след което искам нещо да прочета, защото е много яко. Добре, добре. Но това, което ми хрумна, докато говореше и ти, значи между музеите и паметниците има една известна разлика, и това е, че много често паметниците са на място, на което наистина се е случило нещо. Има и музеи, които са на място, на което се е случило нещо, но не е задължително. Да. Но при паметниците обикновено това наистина маркира някакво събитие или нещо. И това ги прави малко по-специфичен. Да, малко по-специфичен тип памет, така да се каже. А тя, че може, то е малко като с на Фуко, хетеротопията, нали, смисъл, имаш надгробие, и то като ти умрат роднините и всеки, който те помни, всъщност теб те е нямало. И ти можеш да напишеш каквото искаш на това надгробие, така или иначе, и да пренапишеш цялата история на това надгробие и да бъде нещо съвсем друго. Мисълта ми е, че това са, нали, тук са по-философски нещата, но Сюзан Зонтак е казала нещо много хубаво. Харесвам тази жена. И казва, всяка памет е индивидуална и невъзпроизводима по повод нашия разговор. Тя умира заедно с всеки човек. Това, което се нарича колективна памет, не е помнене, а уговаряне, че нещо е важно, че това е историята на случилото се. Идеологите създават архиви от представи, представителни доказателства, които оформят споделени идеи и провокират предвидими размисли и чувства. Хубава жена. Казала го е по-добре от нас всички, но пък е обобщено в интерес на истината за предходната част. Аз искам да закриваме направо. Той каза. Или тя каза в случая. Няколко пъти, между другото, говорим за музеи. И мисля, просто свързването им само с история ми е много любопитно. Защо по този начин мислим за музеи? Нали, чисто като го погледна етимологично, не разбирам какво ни говори, че музей е нещото за история. Не, защото очевидно е тръгнало от някъде цялото това начинание. Нали? Това е етимологията, знаеш ли? Със сигурност идва от муза. В смисъл, не трябва да съм абсолютен специалист, за да ти кажа, че идва от муза. Тоест, възпей. Какво подявали се е случило? В смисъл, дали не е било повече свързано с именно с подчертаване на нещо важно, отколкото на ето какво се е случило. Нали? Смисъл... Ами това много хубаво показва, че историята е поезия. Тоест, нали, нещо, което трябва да го изпеем. Нали? Тоест, че няма вътре обективност никаква. Аз съм съгласен с това. Нали, на практика. И този разказ, музата, нали, създава едно пространство, в което разказа се е материализирал под формата на какво? Представителни доказателства. Точно, което така. Е много хубаво. Добре казано и добре оформено. Но да, абсолютно, да? Абсолютен факт. Смисъл, ако кажа, ето, нали, в 21 век хората са носили белитейски, сивитейски и черни бузи, и ние ги окачим в един музей, и всъщност това ще е непреодолимо доказателство за това, че хората действително по този начин са се обличали. Нали, от тук нататък вече с какво ще го обраснем и дали този човек е технологичният човек, пък тук са онези, дето, нали, скриториум там и пишат някакви неща на ръка или компютри ползват. Нали, това вече е съвсем, това в нашата памет живее и прадецата ще разправят. Нали, тук бабата пише в тефтер, примерно. Нищо, че другите ползваха компютър. Да, и особено в, нали, такива постмодерни, постисторически даже, нали, край на историята имаш. Тоест това беше край на паметта, между другото, и беше нелюбопитно. Но въпросът е, че в такива общества... Реално... И Фукуяма ли ударихме? Ние верно си ходим след малко, да. Нещо се възбудихте, не знам защо. Не, въпросът ми е, че всъщност претенцията за това, че ние може да фанем... всичко, което се случва, води до един друг, според мен, парадокс. Нали? Защото в момент наистина ние можем да запишем, т.е. да създадем много доказателства и да ги групираме в представителни групи за различни тези. Т.е. ние наистина, ако има епоха, в която може да създаваме по-реалистични архиви, по-реалистични, т.е. да създаваме много, нали, непрекъснато. Нали, оставаме страшно голяма следа в момента. Нали? Стига да не го гасне тока, защото тогава може би дигиталните архиви ще изчезнат. Нали? Но ако има ток, нали, ние оставяме огромно количество информация. И в един момент се оказва, че помненето е точно това, което е при човека. То е, нали, както даде ми на този пример, нали, селективно забравяне. Реално. Защото аз не мога да помня всичко. Нали, в момента са колко неща случват само в тази стая. Нали, това е невъзможно да помня. Нали, аз не искам такава памет. Има хора, знаем, които имат феноменална памет, и те се смятат за изключително трагични фигури. Няма да разказвам пак вица, между другото, за момчето с феноменалната памет. Ами... Трябва да го разкажеш вече. Ще го оставяме за след записа. Добре. В този смисъл, нали, ние сме поставени в една ситуация, в която, нали, можем да създаваме доказателства, т.е. да създаваме архиви, които правят все по-малко вероятна паметта
така, каквото я познаваме към настоящия момент. Това е, за мен е технолотопизъм, който се опитва да лежи проблема с обективността на историческите факти. Нали, всъщност, какво прави? Насища това малка свобода на словото, свобода на историята. Насища до такава степен пространство с факти, че аз вече не знам какво да правя. Някой трябва да ми каже, ставам подвластен на идеологическа обработка по селективно забравяне на това огромно количество информация, което аз няма как изобщо да отида да бръкна в рамата като ма, нали, да кажа, абе, то вярно, че така се е случило. И реално това за мен поставя под риск изцяло помненето. Аз какво помня? Всъщност по-добре да си разкаже нещо. В смисъл, в един момент за мен е тази непосилна памет, нали, която създават всички неща, защото аз, нали, говорили сме си и друг път за информиране на граждане, де трябва да взима решение. Нали, ми аз не мога да съм информиран, толкова информация има, че не мога да съм информиран. Мога да съм информиран до някъде. И то, ако преди това е било 50% от информацията, която е била достъпна, сега е 5%. След 100 години, след 10 години, 5 години ще е 0,05%. Значи това е цялото нещо, което аз мога да докосна от цялата фактологичност и как мога да помня. В интерес на истината, само се намесвам тук, защото си напълно права в това нещо, но то не е селективно забравяне, а всъщност факта, че можеш да лежиш на толкова много материализация на спомените ти и на ежедневието ти, всъщност те кара да не помниш. А, да. Ти факт, не забравяш, ти просто не помниш. Протеза, да, за какво именно, да помня? Защото в крайна сметка, защо трябва да помня точно колко парламента се смениха в последните две години, като мога веднага да го проверя това. Тоест, това е информация, която тотално не ми е нужна и няма да я запазя. И ето сега тук идва един такъв елемент, нали, на паметта, която оригиналното и предназначение по принцип е горе-долу такова. Сега най-любопитните неща в човешката памет са уния, които касаят изобщо поменето. И то е защото мозъка ни е доста съвършено нещо и, нали, ние не знаем някаква голяма част от него, обаче той обработва огромна информация в секунди. Всъщност, обаче, огромната информация е контекстуална. Тоест, аз някъде на бекграунд, разбира се, работя по нещо, по което съм работила днеска и някакви и такива неща. Същевременно, нали, съм вътре в разговор, обаче там свети лампа, там има момиче, там нещо се сменя в екрана, нали, и всички тия неща... Мирише лошо. Примерно, да, и тук някакви хора, нали, аз предположих, ама не иска да казвам. Говорихме си преди това. Да. За мълчаливия да. Добре. Заглушихте. Та въпросът е всъщност в това, че цялата тази информация мозъка ми няма нужда от нея. И той автоматично се спасява на практика, защото, нали, и така се ражда. В интерес на истината някъде бях чела, че, защото беше неопитно термина стереотип откъде се ражда, понеже боравя много с стереотипа като цяло и всъщност установих, нали, ако мога да вярвам, разбира се, на източника, е, че той се ражда през архитектурата, когато един архитект открива всъщност строежа на абсолютно еднакъв тип сгради, които, нали, примерно малки къщички с дворчета, нали? Не мога да, не мога да ви кажа конкретния случай, нали, защото наистина отдавна съм го чела, но той ги кръщава стереотипни къщи. И е на стереотопус, нали, т.е. повтарящо се място, иначе така да го кажем. И всъщност това нещо прераства в нашия вариант на стереотипизация, т.е. опростяване на елементи. Тази повторяемост всъщност опростява картината около нас и ние заради това, нали, всъщност, не като видим всеки мъж в бяла тениска, знаем, че е любо, нали, в този смисъл, обаче много голяма част от информацията е свличаме от нейните детайли. И по принцип, заради това документализацията е необходима, включително и за нашата памет. Нали, защото сега колективната памет е ясно, ние не сме и присъствали на много от тия събития, няма как да носим оригинална памет за тях или да разчитаме на нашите родители или не знам кой да ни ги даде. Обаче, всъщност, паметта има точно тази функция, да не помни чак толкова неща и да забравя, включително и спомените от твоя живот, ти го каза, нали, аз често забравям, но всъщност, примерно, имаш травматична ситуация в живота ти, едва ли я помниш детайли. И това е абсолютно, нали, нормалната реанимация на мозъка ти да шатдаун на някакви емоции, които абсолютно не желая да ги изпитва. Ти помниш, че е било гадно, но не помниш реалната емоция. Но същевременно с това нещо, което имаш такъв тип спомени, мисля, това, което е на база на разговори, които сме имали с, нали, невроучени и прочее, че именно травматичните неща, които са оставили някаква емоционална следа при нас, позволяват ние да ги запомним тия неща повече, защото точно, нали, така е. Точно заради това работи паметта, нали, да ни позволява да изкопчим някаква планта от цялото нещо, което да ни позволи да, нали, да живеем. Точно за това дадах примера с травматичен случай, нали, конкретно, защото не помниш наистина детайли, но рано го помниш това нещо, но и го помниш повече от това, че примерно си ял сандвич вчера. Помниш, че си бил отхвърлен, да, помниш, нали, може да е бил страшно вкусен този сандвич, дето казваш, нали, обаче всъщност и да ти донесе страхотно удоволствие, но всъщност не е травматично вкусен. Да, не те е наранил
променило по никакъв начин, нямаш какво да извлечеш като полза, освен да знаеш, че това място е хубаво и ще го посетиш пак, да речем. Но ето ти пак, смисъл, действа в някаква. Между другото, тук само искам да направя една аналогия, която, нали, не давам заявка, че е нещо реално, но много ми хареса идеята за опростяване на паметта, която ти описа. Смисъл, опростяване, така че да, нали, имаш някакви ключови неща, които не очевидно са най-важните, обаче има някаква повторяемост, съответно ти компресираш паметта по начин, по който ти позволява, нали, да може би да ти взема да по-малко място. Да. Да. По много сходен начин също работят и серия архивиращи програми. Раро, мисъл... да, точно за това, докато го показваш и бях така. Точно така. Което, смисъл като аналогия, просто е доста интересно, че в крайна сметка живеем в физически свят и най-вероятно има сходни процеси, които работят на различни нива. Абе, всичко е белтъци, не така беше. Това са някакви белтъци в мозъка, които просто се активират, нали, за памет. Само тренираш, брат. Не, в паметта. Нали, затова в крайна сметка се променят всеки път, защото, нали, се активират, нали, ако спростим нещата и ги редуцираме до мозъчна активност, нали, в крайна сметка тези неща няма как да се помнят така, както ние ги описваме в книгите или пък в музеите и прочее. Те се помнят по съвсем различен начин, нали, през белтъци, които, нали, по някакъв начин се променя чисто биологично, разбираш, всеки път, когато активираш, нали, съответните неврони. Което означава какво? Което означава, че ти няма как да помниш по начина, който си мислим ние семантично. Ние казахме много неща за различни видове колективна памет, но индивидуалната памет е също толкова богата на видове. Нали? Точно и така, да. Реално травматичните спомени, те не са семантични такива, които мога ги опиши и така нататък. Те са буквално в телата ни. Тя, между другото, семантиката се ражда в комуникацията. Смисъл, после ти като го разкажеш на него, ще можеш да го подадиш в някакви думи, нали, евентуално, но реално като минава през тебе, то минава епизодично. Те, в интерес на истината, този тип памети се наричат епизодична и семантична, точно по този смисъл. Да. Всъщност имаш откъслици, които държиш в себе си, преживяваш ги, нали, помните това меме, нали, конкретно лежиш, нали, мозъка ти помниш ли като... така, да, ето това, нали. Да. И след което семантиката се ражда в консумацията, нали, всъщност това да ти улегне в главата един вид и ти да знаеш точно от тази до я какво се е случило. Да. Нали, да си обяснил на себе си, да, да си казал, моя била грешката или не била моя грешката, ще живее с това или няма да живее с това. Издал си присъдата вече и тогава си го изконсумирал. Нали? Това са... Шока в един концлагер, как мога да го опишеш? Нали? Шока, който си преживял. Ти ще го помниш цял живот, със сигурност. Повечето хора не го разказват. Не можеш интересна, да, но и да тръгнеш да го разказваш, пак не става. Именно. Да. Защото каквото и да кажеш, всъщност, другите хора, ти осъзнаеш, че... Защото съм работила всъщност с хора, които... Срещала съм един човек, който е бил в лагер в Югославия, и съм срещала други хора, които са имали роднини. Еврейски лагер? Не, говорим за комунистическите в началото. Да. И всъщност много голяма част от тях ми разказваха, особено тези, които са имали в семейството си, такива, които са били конкретно на Голи отоки и този тип места. Всъщност е, че те не разказана и то е толкова травматично, защото ти сега преживяваш нещо толкова ужасно и се прибираш къщи, където хората са живяли по един или друг начин. Ли? Помнили са те, тъжно им е било, но живота е вървял както тече горе-долу. И всъщност ти трябва да разкажеш нещо толкова неописуемо, някой, който няма референт. Никаква референтна точка всъщност. Нищо толкова травматично или ужасно. Ти както и да му го разкажеш, той никога няма да го преживее по начина, по който ти. И това го изпразва, нали, всеки от нас, когато е губил близки, не знам дали ви се е случвало, но всъщност има един момент, в който ти не можеш да обясниш точно с думи какво преживяваш. В смисъл, или кимаш, или, нали, нищо, общо взето не седиш да разказваш дълги истории, какво точно се е случило. Нямаш и намерението да го правиш. Точно, в смисъл, то е първо, твое е много лично. Нали, както е, това е травматична памет. То първо е лично твое. Нали, има един момент, в който го и браниш. Нали. Има един друг момент, в който се отказваш да го разказваш, но има един момент на рационализация, че каквото я ти кажа, няма да разбереш. Ако ще и двамата да сме го преживели, и двамата да имаме сходен случай, мисълта ми, паметта личната на всеки от нас облича нещата за нас ценно. Това е особено характерно за тинейджерите. Няма разбереш, тате. Точно, да. Тате, няма да разбереш. Но тук говорим, нали, за емпатично чувство при големи хора, нали, емпатия мога да изпиташ, но реално разбиране е доста сложно. Да. Така че тинейджерите са в известна степен прави. Нали? Абсолютно прави се, нали, абсолютно, да. Това не очаквах, между другото, да стигнем до него. Някак си да се завъртиме. Винаги съм очаквал пълен кръг, нали, аз да стана родителите си, обаче след това да ги подмина, я съм пак тинейджер, съм... А, не. Това не е окей. Това не е окей. Бе, ние минахме през един пълен пробег на спомнене, белтъци, яща белтъци. Всичко също е белтъци. Така.
Всичко е белтъци, освен нещата, които са белтъци. А една ученичка днеска ме попита, ето защо не ми ги разправят тия неща в биолога, докато говорихме за мишците. А само за някакви белтъци ми говорят и аз така... Защото всичко е белтъци. Всичко е белтъци. И аминокиселини. Добре, ще минем в физика. С атоми и всичко останало. Да. Но в крайна сметка, Ани, каква е... Ако трябва да си представим функционално тая обществена памет или там, както и да дефинираме това нещо, не от гледна точка на държавата, а от гледна точка на цялото нещо, което наричаме някакво обществено съзнание като проект. Нали, смисъл, каква би била целта на това спомняне? Каква би била целта на курирането на конкретните спомени, които избираме да са в нашето, нали, такова социално съзнание. Нали, очевидно има неща, към които ние клоним, че са по-важни да помним или не. Примерно всеки от нас има различна заявка за какво е важно, нали, за националното самосъзнание или там каквото искаме да дефинираме. Нали, примерно за мен са важни нали, конкретни неща, които са от модерна история, че тая спомнят. Нали, прямо ако хвана рандъм човек на улицата, може да му е много важно да се спомня нещо за цар Симеон и така нататък. Не всеки си има някакви приоритети. Каква е целта на цялото това нещо в крайна сметка? Мисля, може ли да излечеме нещо, което е по-скоро общо за всички, или то винаги целта ще е точно по този начин частна, с частните приоритети и съответно въпрос на разговор, където се съгласяваме за тия приоритети? За мен е цивилизационна идеята на цялото това нещо. В смисъл, то пак е... Аз поне би го обяснила много, много базово цялото това нещо. Помненето не се е родило с нашите поколения. Нали, помненето от както индивид има изобщо. Нали, мислиш, става въпрос и употребяваш съзнанието си по някакъв начин. Са, реално, нали, дори първите човеци и човекоподобни са имали тип памет. Нали, те и животните имат памет. Но мислята ми е, че паметта е нещо, което се развива и всъщност действителната и функция е, нали, първо предпазна, второ цивилизационна, т.е. еволюция. Нали, ти минаваш, както си запомнил, нали, как да запалиш огън от единия до следващия път, или да си построиш къща, или коя почва става за посев и коя не, и кой материал става за построяване на къща, или това и онова. Всъщност по този начин с политическите събития теоретично трябва да помним. Сега ето имаме Хирошима и Нагасаки. Тоест, ако си представиш в такъв случай, че, нали, прилагаме начина на спомняне от индивида към обществото, ние си представяме в такъв случай, че обществото също е нещо като индивид, като някакво укрупнение, което също си спомня. Така ли? Това е колективната памет. Оцеляването на обществото е също подлежи на еволюционни натиски в такъв случай. Абсолютно, по същия начин. Ето, примерно давам, защото това ми хрумна, докато го изричаше, Виденовата зима. В смисъл, поколението, което е преживяло, теоретично дели един колективен спомен за начина, по който го е преживяло. И първите дни на 90-те години, нали, как всички сърдили по опашки, как месото се е продавало на такива парченца, в малки хартии, чакаш часове наред. Буквално всеки от нашите родители, да речем, има такъв спомен. Нали, ето това е колективна памет в интерес. Истината, защото тя е доизговаряна. Нали, освен, че са преживели самосиндикално, помниш ли като пуснаха банани преди 5 години, примерно, за първи път, или ей тия неща. Но сега говоря много опростенчески, така или иначе. Но идеята е точно, първо е цивилизационна и второто е завет, исках да кажа. Защото завета има и индивидуалния, и колективния смисъл. Тоест, за теб е важно чисто заветно, както и за обществото в интерес на истината, ти да помниш завета на твоите предци преки. Ако си разучил рода и имаш неща, които да запомниш от тях лично, разбира се, че това ще вземеш. Или човека на улицата, който от Фердинанд е извлякал определен тип изводи, които би искал да бъдат вложени в обществото, обратно и така нататък. Са, обществото се договаря за това, кои теми са му важни да помни и така нататък. Затова и не надрастваме някои теми. Точно това ми е въпроса. Еволюционно ние все пак сме израснали с механизми, които, нали, неволево подчертават важните неща за нас. Нали, ето има травматично събитие, нали, загубила си близък или се е случило нещо много опасно, за малко шевате блъсне кола и така нататък. И ти нямаш контрол върху цялото това нещо, нали, че ще си го спомнеш, но ще си го спомнеш. Нали, това горе-долу нямаш избор. Този процес, когато говорим на ниво общество, изнъж вече е въпрос на някакво съглашение, някакъв разговор и така нататък. Също нещо ли е това нещо? Защото някакси не изглежда, че
Ефекта, който получаваме, особено като погледнем, нали, някаква относително близка история, последните 100-150 години, че ние подбираме именно неща, които ни позволяват да се адаптираме по-адекватно, ако използваме аналогията, нали, с еволюция. Нали. Не изглежда, че помниме всичките наистина важни, нали, заключения от историята. Нали. Не избираме тях. В смисъл, не изглежда, че избираме точно тях. Защо? Стоян загуби търпение, така че давай ти първо. Чу, почва буйство. Почна да фърлям тук. Той междуто градо към този момент време, той почва да буйства. Да, да, а, всъщност исках да кажа, че на паметта до голяма степен, когато е колективна, е проект. Той е комуникационен проект, но той има определена цел. Кажи каква е целта. Тя може да е различна, но според мен в основата и стои да създадем една общност. Когато имаме обща памет, имаме общност. Когато в една държава има няколко общи памети, тогава имаме, може да имаме проблем. Нали, ни помнят, нали, в Украина каква велика национална, път други след 100 години могат да помнят, тогава, нали, почна началото на края на Запада. Тоест, и тези хора могат да създадат много сериозен конфликт помежду си, ако имат различна памет. Затова едно от нещата, които трябва да направим, ако искаме да имаме една сравнително хомогенна общност, е да синхронизираме паметта. И това е проект. И в него участват различни общности с различни интереси, т.е. накланяйки везната към различни неща, които да помнят. И това е политиката на политики, бих казал, на паметта. Т.е. няма как ти да сравниш това с индивидуалната памет. Защото тук има много, много най-различни, но много по-високо ниво от различни системи идват фактори, които имат за цел да обединят хората през общата им памет. И затова, примерно, когато всички евреи, нали, или когато всички украинци, нали, преживеят войната, те ще имат една много по... В момента каква е общността там? Зеленски колко процента има? Нали, защото те с... в момента създават тази обща памет. Тя вече има. Една година вече мина. Нали, тая обща памет е прясна и тя е обща за всички. Всички страдат травматично от това нещо и няма, как, няма плурализъм тук. Няма какво да спорим какво е станало. Ето, на него му умря майка му, на това баща му, детето му. Ясно е какво. И всъщност, когато имаш обща памет, за мен това е важната, колективната, публичната памет, има за цел да създаде една общност, която през най-добре е това да са травми. Е, сега трябва да има и победи. Нали, в момента, в който, нали, войните бяха, нали, тези травми, войните дефинират много сериозно паметта на определени общности, нали, за да могат те после пак да се бият помежду си. Нали, то, аман вече, нали, те е вендета, нали, те са на базата на паметта, нали, на практика. И в един момент някой, абе, спрете да помните глупости, дайте да стиснем ръцете и да живеем щастливо. Нали? И тогава трябваше да помним победите на България 94-та на световното. Защото трябваше да имаме някаква обща памет, разбираш ли? Ако не е Левски, който е умрял там закачен някъде, в смисъл трябва да е поне Ицо, нали, Христо Стоичков. Трябва да имаме някой, който да помним всички. И въпросът е точно как да го, този проект, как да го реализираш. Нали, какво да дадем сега на хората да помнят? Защото те не всички са високо, нали, помнещи, а трябва да им някакви много по-базисни неща. Това е опростяване. И тук идва един много важен компонент. Това исках всъщност сега толкова много говоря. За повторението. Че, нали, и при човека това е нещо, което според мен е най-близко до индивидуалната памет, което обаче е деструктивно за самата памет, което показва нейната динамика. Нали? Аз трябва да повтарям едно и също нещо, едно и също, като запомням някакви неща, го повтарям, за да създам памет. А се оказва, че когато повтарям нещо, което на мен ми се е случило, това има точно обратното деградиращо въздействие върху това, което си спомням. И повторението се оказва една, нали, тая диалектиката на повторението в паметта показва нейната непостижимост, нали, че ние говорим за нещо, което няма как да го хванем. Къде време, както се казва, че европейското право така научиха в юридическия факултет, че бил като кон, който препускал и ние трябва да го яхнем в движение, нали, докато падаме от някъде. Нали? Трябваше да преглътна, между другото, преди да го кажеш. Абсолютно. Та не можем да я яхнем паметта, колкото и да повтаряме, непостижимо. Но проекта за това да създадем обща памет минава през повторението. Това е голяма мисъл, между другото. Наистина. Не знам кой би го е казал, но е велико. Е, това е. Велики са в юридическия момент. Между другото, забравих половината от нещата, които исках да кажа, само защото каза това с препускащото европейско право. Да. Повтарай си ги, да, замисли си ги нещата. Да, паметта за тази вечер беше току-що изтрита от травмата на препускащото европейско право за мен. Не казваха дали е бял коня, но както и да е. Няма значение са. Мерцедес е бял. Движението, тук динамиката на цялото нещо е най-съществено. Аз нещо исках да кажа, между другото, по повода, нищо го забравих, да, сега ще се опитам да реконструирам, нали? Предвид, че помня... Е, така работи паметта. Точно така. Помня, да, помня, че закачих за нещо и сега ще пробвам да го измъкна от себе си. Но това, абсолютно си прав, между другото, колективната памет така или иначе, тя се ражда и е съотносима спрямо общността.
Нали, всъщност тя няма място никъде в индивидуалния свят, ако тя не служи за някаква цел. Там съответно идва и въпросната селективност. Нали? Сега, едно време народната памет също много хубаво е. Народната памет, там да, там вече имаме и фолклори, да, работи. Да, нямате откорявам. Не дей, съкъм. Нали, но това, което исках да кажа, че всъщност тази селективност на паметта оформя точно тия въпросни златни векове, нали? Ето, сега, това, което ми хрумва е... били ли сте в Скопие скоро? В смисъл най-малкото от проекта... 2019-та последно. Е, добре, окей, от 2014-та най-малкото проекта да сте видели. Нали, всъщност, там буквално можеш да ходиш по центъра и да направиш реконструкция на пълната нация, нали? В смисъл, ти имаш Самуил... имаш, между другото, от другата страна са Ченто и не помня още, след което вървиш към... Само сърбин бил. Сега. Добре, окей. Нека да се успокоим. Да... Моля да се успокоим с... само да си го запиши, искам. Етногенетическите принадлежности на който иде, след добре, което имаш македонските революционери, ага, и след което стигаш, нали, подминаваш, разбира се, Саша Велики, от, нали, който трябваше от него да започна, ама се обърках, няма значение, и вървим вече по Каменния мост, отивайки към албанската част на града, и там, нали, стоят Кирил и Методий, нали, създателите на македонската и така. Не, те стоят там, за да... Те седят там, за да пазят, нали? Всъщност това е тяхната функция. В смисъл, те преграждат, понеже са и християнски символ, освен че са кирилски символ. Те пазят от албанците. Ами, то е като. По, нали, знаеш, по селата, както има, като има смесено мюсюлманско с християнско население, има кръстове горе по височините. Не знаех. На, примерно, да, в Гоце Делчевско, да. В смисъл, това маркира религиозна територия, нали? В смисъл, по този, да си знае, по същия смисъл. И така. Ще бъдат разпорите. Ето там виждаме селективността, нали? Виждаме селективността на историята, която прескача цели периоди. Нали? Ние говорим от Саше Велики, от до Самуил, след което директно в революционерите от македонската национална борба. Точно така. Връщаме се малко назад. На мисълта ми... Армстронг, има ли го? Първия стъпил на македонска земя. Трябва да го включат в този проект. Трябва, как може би, да, да. С луно, луно. Зелени македонски. Та, да, въпросът ми е в това, че всъщност, когато се гради националния наратив, да, тогава се действа много селективно. И тогава да, то е, това е идеята всъщност да те накарат да се чувстваш горд. Смисъл, защото национализма, то е... аз поне го ползвам доста в този разговор, мисля, струва ми се, че поне няколко пъти го казах, но всъщност национализма тук не иде, нали, да маркира действията на ВМРО и който иде всъщност от националистите в политическата сфера. Всъщност национализма е, грубо казано, идеология, макар че по това има спор. И когато кажа национализъм, всъщност там има няколко части, които движат хората, нали? Едната от тях е патриотизма и това е емоционалното, емоционалната брънка. Емоционалното звено всъщност е изключително важно, включително и за паметта, нали? Ние говорихме преди малко за емпатията, когато ти разкажа, нали, че нещо травматично ми се е случило, ти никога няма да го преживееш, но ти можеш да ми съчувстваш. Това няма да направи спомен от тебе по начина, по който е у мен. И така нататък. По повод всъщност въпросните емоции, това е едно от важните неща при селекцията на история. Всъщност, когато има емоция намесена, ако тя е травматична, разбира се, свидетелства за урок наистина, или за нещо, което може да бъде поискано ретроактивно, или за пренаписване на ретроактивна история, нали. Ето, нали, по случая, нали, с Нагасаки и Хирошима, всъщност те излизат от войната заради атомната бомба, всъщност те излизат като пацифисти, като неучастници, те излизат жертви, всъщност. Нали, което не казвам, че не е така, но мисълта ми, всички други образи са свлечени от образа на Япония, защото... Коня пропускаш, нали, на европейско. Така. При тебе беше. Ей, бога ми бе. Да, ей, върна ми жеста. Като атомна енергия, да. Да, да, ясно. Ясно. Да, това ми беше идеята, не, че всъщност концентрацията на цялото това нещо премахва другия наратив. Другия спомен. Нали, то исторически не можеш да го премахнеш. Да, знаем, че Япония участвала, разбира се, нали, но изобщо не е там въпроса. И са били изроди. Само казвам. Типа. Не исках аз да казвам каквото и да е, нали? Но въпросът е, че те не излизат като участници във войната по начина, по който е един друг участник. Те са жертви, всъщност. Те са единствената жертва, е, да. Освен всичко друго. Те клеймват целият наратив, запазват го за себе си и по този начин изчистват целият си образ, нали, поствоенно. Те са пацифисти на практика, защото хе-хе. И всъщност облича целият травматичен наратив с, нали, всъщност по-голямата част от паметниците са на мира, нали, които следват Втората световна война, са на мира, не на войната и така нататък. И най-лошото е, че удариха и бойните изкуства.
нали, наистина създадаха такива... Наистина това е най-лошо. Да, защото аз се занимавам с тях. Нали. Трябваше да очакваме това. Да, това е крайно завъртане. Абсолютно беше така. Значи има в, примерно във всички школи, които в момента се практикуват, нали, там айкидото да речем, изкуството на мира, друг път. Нали, има си истории, нали, кори от стари школи, които изобщо нямат нищо общо с мира, разбираш ли? Важно е да ти счупа ръката. На това убия на място и т.н. Обаче всичко това нещо превърна няма в някакъв... Няма да пия повече вода, докато говориш, честно ти казвам. Обаче всичко това се превърна след Втората световна война в някакъв абсолютен пис, нали? В смисъл, мис Япония, нали? Какво искаш? Мир на света. А всъщност, болните изкуства нямат нищо общо с мира, разбираш ли? Обаче така успяха да ги пренафасонират, нали? Че в момента път ние, за съжаление, тренираме основно неща, които са път. Път, по който ние се развиваме като личности. А също едно време до, така нарече, нали, яй, до, джо, до, карате, нали, което до може да е също, да не знам. Но въпросът е, че превърнаха военните изкуства, които в Япония са били изключително жестоки. Нали, и то затова казваш, че се изроди по време на Втората световна, защото те просто, нали, няма там сечеш, нали, кръв трече, всичко е идеално. Нали. Вкладно си, а всичко това нещо в момента така се концептуализира. Как се концептуализира в ума, че това е преведено на български, означава победа в саята. Саята е ножницата. Значи идеята е, трябва да победиш противника си с излъчването си, което, нали, трябва да го накара да спре да работи, нали, срещу тебе, защото ти ако извадиш меч, той ще умре. И това е меча, който пощади живот. Той трябва да победи, докато е в ножница. И някакви такива велики концептуални неща са резултат според мене, защото те се опитаха да превърнат Япония, която занимава с тя една от невероятни бойни изкуства, наистина има, така ги опитомиха, че ги превърнаха в някакви изключително високи философски... А това от колко години се развива като преосмислене всъщност? Ага. Да, това казвам, виж, колко опитно, наистина. Да, това казвам, че цялата им история война, но останаха стари школи, корио школи, които са, нали, с отделни учители, те се различават, нали, те са много контекстуални, локални и прочее. Бие чамари. И те са много жестоки. Това ще кажа, да. Тепът се, нали, те по чисто да, български ширини. И те даже са окуден, такива скрити, нали, защото те не са разказват, защото ти ако го кажеш, нали, ти вече нямаш предимство. Нали, тези два са крити помежду си, да, в различни тълни. Никой не говори. И всичко това нещо е заменено от пътя. На тоягата, на меча, всичко е път, нали, по който вървиш, нали, мирно, спокойно. И щадиш животи. Нищо общо се става бойно, разбираш. Това е резултат. Не просто сетих, не кажа, че не е нещо конкретно, което. Това е страшно интересно, между другото. Да, нямах такъв пример, понеже нямам и нищо като съприкосновение с тази култура. Но... Аз тренирам всеки ден, нали, сега имаме утре, имаме международен семинар по джудо и айдо в България. Ние тренираме там сейтей. Това е точно този миролюбивия вариант, в който всички сме стиснали ръцете, цяла Европа, целият западен свят, че Япония е това. Тя е високо философско, индивидуално, медитативно занимание, нали, в което ти развиваш себе си. А всъщност има, аз обичам много корио школите, на тези стари неща, които са наистина памет през движения. Нали, то не, даже не мога да ги изкажеш, трябва да го направиш. Те неща са скрити. Имаш изключително труден достъп до тях. Хипотетично, без да потвърждаваш действително от първо лице, съществува ли такава школа в България? Каква? Ми, тази, която е много... Ние се опитваме... Да, ние тренираме някакви такива неща, са подредени. Нали, защото каза, че не трябва да се казва и аз затова толкова клончвам, да, хипотетичното евентуално, ако си чувал, нали? Бе, т.е. яйдото преди е било само яй. Яйджуцу е било. Значи яйджуцуто е бойно изкуство, в което, нали, трябва да убиеш другия. Това е. Няма други висши цели и прочее. Яйдо е вече изкуство, в което трябва да се развиваш, нали, медитирайки с меч в ръка. Self-help с меч. Да, малко. Доста яко. Така че яйджуцу, както и кенджуцу и кендо. Нали, кенджуцу е бойното изкуство, кендо е пътя на кена, на букена. Ето, между другото, как го вързахме, нали, всъщност от пренаписването на памета, от ретроактивното и пренаписване всъщност, как се има до абсолютната промяна, всъщност дълбока промяна на културните ценности. Абсолютно. Което е супер любопитно в интерес. Истината, мерси за това пример. Нямаше никога да го науча, вероятно, ако не се бяхме запознали тази вечер, да ми разкажеш. 14 години се боря с дото. В името на кенджуцуто. Не как ти да реши, го се нали? Но да. Пътя на самурая. Пътя на, да, но никакъв път не върви той. Той трепи, това е самурая. Самурая. Добре, трепе хора по пътя, дори не може нещо. Да ги съчетаете двете неща. Изключително жестоко нещо е самурая. Разбираш ли? В смисъл, не може да го... Но западните филми го представят като някакъв невероятен... Какъв мъдрец или какъв ще е този човек. Той няма...
Както и да е, много се отклонихме. Той звучи като просто... Мисля, самурая винаги съм си го представил като много тежко въоръжен скитник. Просто някакъв много неприятен не, скитник, гай. Той си има господар, който му какво да прави. Скитниците е, като... е лоша работа там. Да. Ронин, нали, те деца без господарите. Те са скитници. Да. Иначе винаги си имаш господар. Господарът е као, отиди там, самоубиваш се веднага, какво да правиш. Да. Така ще си имаш господар. Какво правиш? Еми, какво, така е, това е честът ти. Всичко. Господара, какво каже? Как, как превърнахме този епизод в разговор за жестоките убийства на самураите? То тръгна от Хирошима, между другото, не е чак така голяма крачката. И взривихме. Просто не, те имат план. Американците имат план, те не позволяват. Това е свързано точно с това. Но те създават, нали, тази идея за жертвата до някъде. Те са, са участници в това, защото те забраняват всички бойни изкуства там. Кажат, те е ненормалници, ще вземат да наисколят тук. Нали, затова дайте да забраним всички школи, които са стари, такива, трябва да изтрием тая памет. Напълно ги разбираме. И да я напишем като велики изкуства, нали? И така нататък. Изкуства. Това човек, изкуство да убиваш хора. Това ако е изкуство... Не знам ли си, че е смисъл покрай разни сведения, пилно за Иво Жима и така нататък. Да. Смисъл, какви неща са правили тия пичове? Просто е покъртително. Просто са покъртителни. Нали, това е... Anyway... Харесва ми примирението, с което ей, Ниса, какво го правим? Случило се. Да. Мисля, че дото на днескашния ни разговор дойде към естествения си край. Към джуцу отиде, да кажа. Отиде към джуцу. Сега ще тръгне всеки по пътя си, нали, съответно. Точно така. И освен ти благодарим, че беше с нас тая вечер. Директно те хванахме от главата за краката. Деца викат, изпи две глътки вода и седна и дай да си говориме. Обикновено даваме още 5 минутки, но нямаше опция. Да. А не, то аз между другото, аз бях виновна с това. Мисля, дори ме обвини така. Пряко беше в самото начало. Не, аз видях в началото. Така. В началото, нали, преразказвам наистина, сега вече началото. Влезе направо такова с един ритник вътре в разговора. Ама върши ли работа, не върши ли работа, сега тук ще губим. Да, ами, освен да се надяваме, че разговора днес, в който имаше всичко от белтъци, кендо и проче други неща, и които бакси, не са толкова важни с сигурност. Нали, другите неща не бяха толкова ключови. Да се надяваме, че хареса на нашите зрители, наклона на черта слушатели. Също така, ако харесвате това, което правим, може да направите серия неща по темата. Едно от тях е да ни давате обратна връзка за цялото това мероприятие, което провеждаме. Тоест, дали ви харесват нашето съдържание, дали искате съответно да заходим към други различни теми, които биха ви били също интересни, искате ли съответно да доразширим някои от нашите епизоди, това за нас е доста полезно и може да ни дадете обратна връзка или в Facebook страницата ни, или в нашия Discord сервер. Втория начин е да ни дадете пари. Начин, по който може да направите това нещо, ако не сте като Стоян Ставро, е като отидете на racio.bg на клоначата support и ни подкрепите през PayPal, Patreon и прочие други приеми. Благодаря, че ни слушахте и до следващия път.